хора, днес реших да ви покажа как да си изтеглите HD картинка за нашия десктоп. Т.е. току-що изтеглих една. Току-що ресурка на за вас много. Сега пишете в Google wallpaper for и сега притисна десктопа, десен бутон, да разделите способност на екрана. Може да се чуе кръщение. Не знам защо бъдете от микрофона, но всички записи, които правя на компютъра, ми пращат дори геймплейовете и вижте се. 1366 на 768. Това ви е резолюцията на екрана. Сега запомните тези числа или пишете тук 1366 искате хикс 768 и така, само като поставите мишката и той показва тук отдолу и тук каква ви е резолюция. Е тук има много други. Тази моята. Вижте, хубаво има. Така си пишете резолюцията, каквато да ви е. И стеглите картинки. И това ще от мен малко кратко видео, само 1 минута. Но, да, тук имаше един сайт, но не го отварям. Плюс това, докато ви занимавам с този сайт, моля ви, кажете ми как... ето го отворя го сайта, този сайт е по-хубав. Само по-разнообразни картинки. Ето тук си избирате резолюцията, която ви е това моята. И ето ви всички картинки с тази резолюция. Ето тази къде им беше. Преди тази да се сложи, ето тази им беше. Казвайте какво да снимам. Снимал съм един клип на Minecraft. Туториал. Мисля да продължа да снимам още. Но и казвайте какви да са. Ето тази също е яка. И това беше от мен. Довиждане.